Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя YouTube канал. Абонирайте се сега, защото края ще бъде далече. Имаме те първо да си говорим с моя гост. Това, което предполагам, че мнозинството от вас знае за моя гост, е, че той е тия Бетлия. Той е, ние сме един човек в различни тела. Също така, това, което вие знаете за него, че той готви прекрасно, божествено. Ще ви задам една тайна. Преди малко беше на Котлон, така че мога да го гледате и там. И какво, човек, какъв вкус, за какво говорим? Ядене с ръце, истината до народа, близко. Като казвам народа, в интерес на истината, той е кинокритик и театрален критик. Завършил е надфис. Това е прототипа на Киро Ефремов под прикритие. А е то, за кой говориш, бе? Тук в описанието пише друг човек. Не друг човек. Знаете ли, че неговия прадядо, театърът във Варна носи неговото име. Човек. Човекът е извезан от арт, изкуство, театър, кино. Написал е сигурно над 100, аз не съм запознат, де, но сигурно около 100 и нещо. Критически, а как е свод? Рецензии. Рецензии, благодаря. Рецензии. Да. Рецензии. Само докато е бил студент. За какво говорим? По-важното е, че един... не са само написани, да би се отпечатан. един човек, който обожава да ходи на лов. Обожава да работи и с това, което е наловил. При мен е той. Днес ще има много забавление, много усмивки, така с леко черно пиперче. Вие знаете за какво говоря. И аз знам за какво говоря. Ама... If you smell! What Uti is cooking? Много ти благодаря, че ми на гости за мен. Изключително удоволствие. Сега искам само да кажа, че в нелеката си кариера имам нелеки интервюта. Водещи са ме замеряли с въпроси, изчепквали сме се на различни теми, но такава една презентация за моето скромно тяло и личност, така истина ме кара да се усмихвам. Коланът е феноменален. Харесвате колан. Това е, то колан е от истинските колани на Кетч Федерацията WWE. В смисъл има един в малки варианти, такива детски, но този е в реалния вариант. Защо ти прави впечатление толкова? Сетих се за това, че нали, има сега покрай Кобрат и той така дращи там да вземе. Аз много разчитах, че ще успея, но някои неща не стават толкова лесно. Да вземе поредния колан в поредната федерация. Знаеш, там аз не ги знам точно какви са федерации. Няколко федерации са. Но както седим с теб, щеш ми вярвай, много по-близко, даже съм му готвил. На Кобрата ли? Не на Кобрата, не. Ага, добре. Добре. На един така, едно момче, като... Кобрата се боксира добре, ама има голям късмет, че не са излизали за... Кобрата имам предвид, да, че не са излизали заедно на ринг. До сега не са излизали? Те не са излизали заедно на ринга. Както седим, говорим с теб, аз съм седел с Майк Тайсън. Аре бе, и съм му готвил, защото аз бях в брадъра вътре, преди ти да влезеш. Годината, и, да. Да, и тогава Тайсън дойде тук, го домъкнаха, за да рекламира една безумна енергийна напитка. И част от тази рекламна кампания, че той на два пъти влиза при нас в брадъра. И сега много готви случаи имаме там. Казват, Big Brother говори, казва, утрещи е много важен гост и трябва да го нагостим. Той не яде това, не яде това. Али, ма не казва кой? Казаха ни. Обаче той е леко зависим. И трябва да скриете всички алкохол. Всички алкохол. И ни обират целият алкохол отвътре, включително и одеколите. И ти каш към толкова холите. И сега ние сме примерно на 10 дневна, нещо ни е наказал Big Brother, не ядем, не пием, нямаме нищо, обаче те ни обират всичко. И сега казват, обаче Тайсън ще дойде и ще направи утре обяд с вас. Ути ти поемаш готвенето. И аз сега си викам, така ние че трябва нещо да измуфтиме Big Brother, защото Тайсън ще идва. И аз казал, ти ние ще купиме каквото ни трябва. А какво ти решиш?
И аз казвам, пише едно меню безумно там. Беше ме, хем да е българско, хем да е... И много-много продукти, специфики по разни неща, които искам. И Big Brother буквира там за купчиците, които се. И в тъмна доба, към 2 часа през нощта, ме извеждат с един такъв свичър, не знаеш, като истински престъпник, да. Нали, където отиваме в метро с една количка, ти за да не ме пазар, ли, и аз отивам в 2 часа през нощта в денонощ. Сериозно ти говоря. И се впряга цялата бригада сутринта от 6 часа, за да можем ние да сготвим на Тайсън. Енга ти, ладко. Който наживо изглежда възстрашничака. Затова казвам, много уважавам Кобрата и всичките му усилия, но голям късмет има, верно, че не са едно поколение на ринга, защото, както се казва, монстър той е, виждаш го, че в очите му е, уж се бори с агресията, уж е така човек, който е преодолял, нали, всички тези неща. Без одеколон. Обаче в същата тази, без одеколон, в същата тази група в нашия брадър е едно така създание, наречено Емануела. А, да. Да. Имахте интересни разговори тогава. Да, ние имахме много интересни разговори. Слава Богу, да комуникираме от тогава. И Емануела е, добрия смисъл на думата, предизвикателна. Не общуват на някакви езици, но той се вглежда директно в големите и зелени очи и виждаш как в него, нали, онзи Бронкс момент, почва да се буди. И не управлява. Той седи и гледа в декултето и всеки момент това нещо ще тръгне. Машина целия. Като показа пояса, сега гледах, вече си пуснах, гледах негови клипове, особено в по-ранните му години, той няма матч над една минута, нали? Това е минута и половина, първи рунд, някакъв, абсурди, да, го докара до трети рунд. Така че, като сложи пояса, се сетих за Майк, който с изключителна погоноса ние му бяхме направили таратор. И пак в деколтето така. Той си е имал друго месо. Но и аз не пих от неговата напитка. Той не ми яде от таратора, и аз не го пих от напитка. Виж какво има тук, като казваш напитка. Това ти си ми го донесъл. Чакай сега, аз съм я правил тая напитка. Чакай, че ми се празвай, че е с восък. Това ще я да кажа. Гледам, че е затворена с восък. Да, пинищийска работа. Това е част от моите ликьори. Казвам моите, защото те са няколко. Има, разбира се, вишновка, зелено орехче. Това е не случайно вишновката и боровинката с билки за любов. Оп! Хайде, любима! Сега как се пие ликьор, знаеш ли? Да, покажи ми, аз съм по теб. Значи може от сутринта. Еми, значи сме закъсняли. О, как умириш ли? О, човек! Кажи, бе. Да, бе. Брате, това трябва да го прош. Ела, Бурнас. Бурнас обича. Да, значи тук споделяне с екипа. Идеята на тези ликьори е, че те са слабо алкохолни. Това е 20 градуса. Сега, ако изпиеш 2 литра, ще си се налёкаш като честен така българин. Но ликьорите имат много ободряваща функция. Едно време ликьорите в България, знаеш от кого са ги правили? Това е принцип, но така вече градски статус на едни лели баби, които правят едни ликьори и ги сервират на суарета към 5 часа, клюкарски сборища. Ликьорите в България идват като такива. Главно се е правила вишновка. Когато вишновка се е правила с парцуца. Парцуца, знаеш кое е? Да, знам. А, така. Парцуцата е, това са фракции от ракията, които излизат или преди да много високоградусните или нискоградусните фракции на ракията, като да каза ходиори. Абе как, аз съм от Враца, бе, човек. От село Бешовица, бе. Защо? Аз съм израснал от Враца. От Враца. Да. Това е част от диагностичните така, територия на България. Да, така е. Да.
Е, горкички, за... нещо. Няма нищо, но виж пък как. Ма там чак ти помагат, нали? Кое? Помагат това трудно детство, Враца. Ужас, просто ей, чакай да пи още едно ликерче. Пи още един ликер, пи. Ао, ма човек, много хубаво влиза това, много е приятно. Наистина много приятно. Кажи ми как мога да намерят. Та бутилка всичко ще забравиш. Кажи ми как могат наши зрители да намерят такова да се здобият с това. Значи ликерите, като правя аз, да ги давам някой да ми ги произвежда, така наречените и шлемета. О, майко мило. Този ликер истина ми е минал през сърцето, душата и през сърце. Защото някои от колегите, така известните телевизионни готвачи, да ги наречем, произведаха свои продукти, което е съвсем нормално в комерциален план. Не се сеща, че всеки гледа да, но там се е сложило препоръчено от шеф Еди Койси. При мен не е препоръчено шеф Еди Койси, е правено от Ути. Аз не наричам себе си шеф, ние даже в Тигана обсъдихме тази тема. Ето тук даже можеш да видиш какво съм ти донесъл, че аз малко не доскивам, но бутилка 42, това е много лимитирана серия. А, това е бройката бутилка. Произведени са общо 1600 бутилки. Ти получаваш 42-а бутилка и подписа е... Твоя. Моя личен. Искам да пазите бутилката, пичове. Да. Да знаете, там ще остане, когато се събираме... Не е отпечатан на етикета. Видях, че... Аз като конверт седнах и... Бутилките. И ги подписах всичките. 2015-та. Бутилка лежала е в дъбова бъчва, реално. Произведен от български борбинки, реално. Не е правен с парцуца, а е правен с дестилат. Да, гледам, че пише отстрани. Винен дестилат. Това се прави, така се правят и коняците. Се правят от вино, се дестилира алкохол. И затова имаш този дълбок вкус. С билки за любов е вътре. Между другото, 2015-та, точно време, моите близнаци се родиха 2017-та, помага. Внимавай. Аз съм готов с това. Ти готов ли си? Аз съм готов, ето и ти си татко, и аз съм татко вече. Да сме живи и здрави, значи може да говорим за детски градини. И на двамата, и на двамата след брадъра ни се случи това. Ами, колкото е въпросната дама с зелени очи и голямо деколте тогава в брадъра... Тя ти го каза сигурно поне 10 пъти. Да ме кълнеше и да ме предричаше самотно бъдеще. Сега съм обграден с много добри жени. Нали? То само върви на тази чаша. Ти го кажеш, жени, ще позавършиш. Да, добри жени, защото жените понякога не се усещат, че самите те не искат да са добри и затова нали, всичките тези, кажа, лафове, усойници и така нататък. Така че понякога вината не е в мъжете, а е и в жените. Като казваш, че това нещо са го пиели дамите на тия клюкарски сборища. Разбира се. Какво мисли жената за това? За ликьорите ли? Значи... Намери си повод да си пиеш ликьорите, пак. Не. аз имал съм голям късмет в живота си. Нали, вече след 50 хората започват да правят ретроспекции. И това е като между Коледа и Нова година. Всички телевизионни предавания правят ретроспекция на годината. Да приемем, че още не е. Аз имам още какво да... Стига, до Нова година има време. До Нова година има време, но... като човек, който е преминал рубежа на 50-те, мога да кажа, че завиждам на всички, които имат деца, които са пораснали, моите връстници, всичките вече имат и внуци. И внуци, да. Имат и внуци, много им се радват. Аз в момента съм с абсолютно смесени така чувства и с смесена дейност. В градинките, когато ми отърва съм дядо, и някой не знае, че имам дечица, и казва, внучките ли са? Викам, внучките са, разбира се. Но като видя нещо по така, с което мога да беседвам някоя майка, която има, мога да обсъдим коя градина са, ходят ли на английски, на танци, нали, на балет, нали, всички момичета ходят на балет и така нататък, съм вече тати Ути, който е актуален в тази област. Та, аз съм си, поне за сега, никой не казва и никога, за сега съм извоювал няколко малки тактически победи, които са това, че мене са ме взели с чаша в ръка. Продължавам. Умерено, да не се притеснявам, да не се срамувам, защото вече има едни поколения, които вече тази свръхтолерантност, която ни е нагазила, налазила и така нататък, ни кара да се срамуваме от това, че
сме ние самите. Не? Може би ще го обсъдим по-нататък в нашия смислен разговор. Аз не се срамувам от това, че държа в ръката си чаша, било с ликьор, било с други течности. Гледам, разбира се, в годините да бъда абсолютно така умерен в тях, да. Защото гледам ги моите приятели, умекнахме всичките сега. Това с годините кажеш, да. Ами, шви, сега тук, налей, чаши, разливай. Братче, не можеш да издържиш. И друго, той човек, така, влизайки в една такава, не казвам сделка, но казвам в една ситуация, която се казва с семейството, защото всяко семейство е с различна схема, с различна оговорка, с различен консенсус. И да давам съвети като всички за жени, жигулита и футбол, не съм такъв човек. Но при мен така се получиха нещата, че мен се мезери с чаша и с хобита. И когато ме питаш дали някой ми мрънка, дали в събота и неделя отивам с дали другари на риба или на лов, или в някакви такива експедиции в другите краища на света. Разбира се, когато се родиха децата, съм много по-отговорен към себе си, защото все пак има какво да научат още от мен. Да, ще ми кажат, то ще седиш два дена, остани 3-4 и си почини. Така че препоръчвам всички, които млади жени, които имат млади мъже до себе си, да не бъдат така глупаво истерично ревниви към тях, защото, крайна сметка, това довежда до, нали, не пи, това като сухият режим, който винаги е водил до, нали, покачване на количеството на алкохолиците и на зависимостите от алкохол, защото всички пият на пук. Да, всички пият на пук. Наркотиците е много дълъг разговор, там не мога да кажа, че съм най-добрият така експерт, но за алкохола, седейки какво се случи в бившия Съветски съюз, нали, при и Русия, разбира се, следвайки историята още от Петрово време, минавайки през сухия режим, да, в прослутия сух режим, или състоянието в момента в горе при Балтика и северните страни, където цената на алкохола е толкова безумна и магазините се така се затварят и така нататък, и всички ходят да пият на алкохолен туризъм. Да, то става... Да, ходят на алкохолен туризъм. Точно така. Да, това е гадно. Да, но съм чувал, че там цените са така драстични в магазините, така че смятам, че човек с годините се научава да бъде умерен, но не винаги е нужно да спазваш правилата. Между другото, като кажеш сега преди малко пътуванията по света, аз в твоето предаване, така съм ти завидял хубаво. Аз съм ти завидял за две неща. Три, окей. Повече се. Да, може. Да, точно това ще се. Замисли се повече. Точно това си мислех, че май повече. Повече. Първо, като учителя под зен будизъм, повече са, да се. А ти, да, ще стигнем и до там. Извинявай, ама тази бутилчица... Наливай. Искаш ли да ти си? Не. За тебе да има. Като кажеш, не си говорихме за братца, няма повече да говоря за братца. Не. Аз ще дойда там. Гръб съм. Между другото, ние сме се засичали с теб, но нямахме възможността да си говорим на сбор в дори ще му поправи Угърчин. Беше празник на трюфела. Точка. Или да, нещо такова беше. Да. Или не беше Угърчин. Там е една голяма тъстас в момента. И това е, може би, ти също така като мен ще го усетиш, този пандемичен стоп ефект на подобен тип сбирки, да. Много ме депресира мен, защото човек става зависимост от това да се среща с хора, зависим в истинския смисъл на думата, и тези селски сборове, празници, градски и всякакви други тържества с повод и без повод, фестове. Да, вече новата. Ако не е селски сбор, то е фест. Нали? Да, има разлика. И в Мездра къв фест правят. Ако има фест. Фест? Да, има фест. Или ивент. Ивент, да. И между другото и във Враца на центъра, такъв ивент. Ивент. А пък после като ги видиш, всичките са били на ивент. Напиване с приятели в някаква дупка е ивент с приятели. Вече е ивент. Пиянски ивент. По точно тази тема. Ти си готвил на толкова много места, че чак е, аз само ще кажа на зрителя, е така, за да си направи сметка точно с какъв тип човек си говоря. Става въпрос за готвене в Угърчин, в големия казан. В тигана готвихме. И кога беше в годината, като готвихме омлета ли? Да. Да. Значи е било в това огромното... Ма ни пеехме и аз само гледах отстрани какво се случва, викам, какво пея аз, то ми тече тук лигата и така, дал хи реплей. Само искам да кажа, че това наистина е... Аз много обичам община Угърчин, често хода там. Тя е много интересно, даже сега ще правя още едно филмче там, чисто кулинарно.
за общината. Тя се намира в едни много такива хубави кадри на спускащата се Стара планина. Че ако човек си представи билото на Стара планина, то така се сгърчва, спуска и отива до Дунава. Чак и някъде акостира в Дунава. И в тези дипли на Стара планина, където не е високото било, някъде, там си има страхотни селца, сгушени се, те са едни хълбове, има много дивеч, разбира се, има страхотни приятели. Та там, от местата, където събират трюфери, скупуват трюфери, и затова има празник на трюфела в Огърчин. Само си представете, 1000 яйца. Да. 1000 яйца, да. Сигурно 20 на килограма трюфери. Това е скъпо. Това звучи скъпо. Ма викаш, айде в Огърчин сме. Сметана и картофено пюре. Значи, трюфелът, нашите баби, със сигурност, дет ние се подалкаме сега, ние може да закусваме с трюфели. Че са ги купали? С мотичката, да. Без да знаят обаче. Никой, да. Между другото, трюфели в България е имало винаги и от столетия тези трюфели са били изваждани и изяждани не от друг. От свинетата, дивите прасета в България това е... са изяли. Да, докато в Италия, например, тези неща се пак дават един страхотен поминък, което е страхотно. От Огърчин и кмета на Огърчин, именно по тази причина, понеже сега е модно, нека, нали, модните неща, щом са модни, трябва да се продават и трябва да има. Направи празник на трюфела, който си е достатъчно истински. Готвили сме паста с трюфели, готвихме тази комбинация с яйцата като един голям омлет с пюре и трюфели. Ето на това сега бяха. Ми потичат лигите. Да. Добре, че не опита. Бе, човек, същия ден ми се роди син. Същия ден. Аз бях, не бях ял сигурно, не два дни, но ти знаеш какво е напрежението, когато жената ти вече е горе. Просто не бях на себе си. В този момент тя ражда, ме качват в нашия бус и тръгваме за Огърчин. Аз единствено, аз не мога да си видя и сина нищо, отивам да работя. Но поне знам, че е родила. И отивам там и викам, боже ни, отиваме на фестивал. Леле, ако сега не ям, кога да ям? Нали, там се е просто, има скари на площада. Да, и така тръгнахме всъщност по темата за пандемията и за тези големи сбирки. Преди, да го наречем, сигурно, но 10-15 години, аз се почувствах достатъчно смел, за да мога да правя такива събития. Казвам смел, защото дали, тръгвайки от аз в тигава го разказах, тръгвайки от по-малкия размер. Да. Човек поидва апетита, или поне като човек театрал, при мен е дойде и вариантът в това да направиш сцена, споделяш храната, защото да. Телевизията и интернет със сигурност са големи тръплини. Голямо чудо е. Разбирам те сега и това, което правиш ти е страхотно. Не мога да кажа, че го разбирам в неговата дълбочина. Дай Боже да е така, да доведе до вкуса резултат. Вкусен. Въпросът е, че тогава възбажах и тогава реших, че мога да готвя за много хора, защото като можеш да готвиш за 10 човека, не означава, че можеш да готвиш за 500. Да. Или за 3000, или за 5000. Да, правил съм страхотни предизвикателства. Значи аз имам един голям тиган, който си виждал ти, и един голям казан, за който, него исках да който е един тон, и имам едно барбекю, което тежи 2 тона и е като сложна летяща чиния. Тя се сменя, върти се, цели прасета се пекат вътре. Много сложно технологично. Нещо, което ти не каза в блестящата си експликация за това, кой ти е на гости в крайна сметка. Усещам, че ще го кажеш. Господин Бачваров, да, господин Бачваров, преди да завърши Витис дважди, защото аз съм завършил театрална критика и после съм учил кинорежисура. Да. За статиите няма да говорим сега. Но преди това имах нелеката съдба да завърша един елитен софийски техникум, наречен Киров. Аз съм кировец, и цял живот ще бъда. А също е малко като твоят бърчанс, като врата. Е, да. То си има кировците, приказка, кировците, да. Даже се виждаме, как ти си кировец. Да, да. Та в Киров се учиха сложни така смесици между силни и слаби токове, които аз изтървах още първи курс. Плюсът и минусът ми нещо не се разбраха. И
Добре, че бяха преподавателите ми, макар че това се водеше най-комунистическия техникум в, в България още. Разбраха, че от мене електроинженер. Тогава, има преди, това е 86-та година, влезнах аз в Киров. Тогава ние имахме класни стаи, оборудвани с компютри. Само да обясна, тогава в България започнаха да се сглобяват правец 2 или 1 или 4 6 и така нататък. И ние бяхме едно от първите поколения реално, които пипахме клавиатура. Да. Нали? Това сега си казвате, сега не е възможно. Да. Не местихме мишката и не командвахме света през тачове и други такива сигнали. Беше нещо вдъхновяващо за някой. Не мога да кажа, че им учих странният език за програмиране, който се казваше Fortran. Fortran? Fortran. Fortran? Да. Ето те са колко езика. Нищо не знаеш ти. Език за програмиране. И са, можеш ли да го програмираш? Сега, оф и оф, не знам къде са на компютъра. Ще ти кажа после на история. Страшна консерва съм в това отношение. Но покрай този техникум аз придобих голяма степен техническа и конструктивна грамотност и всички тези уреди, които съм ги направил, са by my hands. Аз съм ги измислил, конструирал. Това си като проект. Като проекти, да, което е, даже съм снимал и филми за това нещо, защото смятам, че е похвално. Те обаче отговарят и на още една много важна театрална функция. Трябва да има шоу. Трябва да има шоу. Това като отидеш с едно емалирано такова тиганче, като Пакатава. Да. Като отидеш обаче с един тиган, направен от челото на паря локомотив, немско производство 900-та година, който е чугунен и 1 см дебел и е пътешествал до 57-ма година по железниците на България. И аз го намерих тук преди 7-8 години и го превърнах в този тиган. Нещата са малко по-различни. Питаш ме за казана, например. Казанът ми хрумна, че такива празници, на които ходим, това са общини, това са градове, това са църкви, това са сакрални места, независимо дали са хората са християни или мюсюлмани. Правенето на такива сакрални жертвоприношения, от времето на траките, разбира се. По-важен обаче при тези жертвоприношения от едно време остана и сега нещо е съвсем различно, е споделянето на храната. Значи, когато човек споделя храната, той има причина, дан, наричане. Знаеш, ние сме суеверни на това нещо. Даже имаше един лав, който със сигурност не го е казал Чърчил, но се опитваха тук да го... Не знаеш, че Чърчил е ненавиждал Балканите, особено България. И американците и англичаните си отмъщават с бомбардировките тук в София. Аз живея в центъра и до нашата кооперация всичко беше разрушено от милите добри американци и от нашите първи приятели англичаните, водени от Чърчил. И човек не трябва да забравя тези неща, защото те са част от историята. Чърчил е казал, че там, където започват корбаните, свършва Европа. Да. И аз не вярвам в такива твърдения, но вярвам, че корбаните са част от нашата история. Надявам се да бъдат, защото я го кажа курбан. А всъщност това е велико споделяне на храна. Какво да споделяш? Вафли ли? Да. Нали? Или както беше популярно, нали, ходят политиците сега, нали, идват избори, кебабчета на корем. Това не е, няма го ритуала. Споделяне. Има подмяна на вота и гнетане на някакви електорални маси. Абе, като казваш гнетане. Да. Хората как ти харесва повече? Или аре, ти, дема говорим за хората, ще говорим да не обуща, ти, как да. Кое ти е по-вкусно? С душата и така да си е. И да е мръсничко, и да е разхвърлено, или гурмето въгъла? Сега аз не мога да кажа, че не харесвам едното или не харесвам другото. Аз и не питам това. Да, аз питам обожавам да хода на места, където има концепция. Да употребим съвременната дума, концепция, което означава, че някой е мислил, а не е направил шкапаница. Да. Разликата е и малка, и много голяма. Защото, за съжаление, той и във всички други бизнеси, хората правят някакви идеи за шкапаници и си мислят, че могат да го наречат горме. Всъщност това е много спекулативно и
Хиляда пъти са ми задавали въпроса, какво е, каква е разликата между гурме и всичко останало. Това е? Аз също не знам. Ето, мога да ти го кажа. Това е моето виждане. Да. Ай, някой друг. Аз ще поканиш някой друг. Питам тебе. Ще поканиш някой друг шеф, тук той ще ти обясни нещо според него. Шеф-готвач. Това ще е казано. Да, шеф-готвач. Майстор-готвач. Майстор. Както той себе си иска да титулува. Гурмето за мен е едно съчетание от изящество в сервирането, разбира се, начин на консумацията на храна, защото в гурмето не можеш да ядеш, то всъщност те си противоречат идеите, да зяпаш телевизия, да говориш по телефона, да подритваш някой, да си пуснал ръката под полата да нещо до теб да, и съседа ти да я танцува на чалга. Това няма как да се не случи. Не е гурме. Някои от елементите на това усещане, наречено гурме, да, почва да отсъстват. Пак казвам, добрата атмосфера, отношението към храната, дори и облеклото, с която я консумираш, да, изхвърлянето на телефоните в другата стая. Аз съм ял в ресторант на Горен Рамзи и мога да ви кажа, че бях с моят приятел Никото Парев и жена му звъни и той тръгна да излиза навънка да говори с нея по телефона и му забраниха, защото храната... Да. Идва в точно този определен момент. Тя е пресметната, само да ти кажа, за това колко време ще й трябва от чублера да дойде... Много яко. Да дойде... Да, не, това всичко е математика и е да, тренирано хиляди пъти. Колко й трябва време да дойде от шублера, сервитьора, като имаш персонален сервитьор, да я донесе до твоята чиния и ти веднага трябва да почнеш да я консумираш, защото и никога, моля ви се, всички любители на гурмето, като ви донесат порцията, не поръчвайте да ви донесат гедорето с оцет, гранясало олио и да тупате с солницата и с чепипеницата и да... нали, нещата не си пипаш, или пък да си поръчате табаско сос, да, път малко да ръснете отгоре. Е, тук е една горчица само. Така, е, малко оцет, да. Кетчуп и кетчуп, че той е. Кетчуп и горчица. Да. И всички тези неща, когато се почва да се натрупат, като сложим към гурмето най-важният детал, а това е свръхпродукта. Значи с лош продукт и най-добрият готвач, да, си заплюл професията и реномето си, ако се опита един кофти продукт да го превърне в гурме. В смисъл, това е изключително сгрешено. Ти отиваш от голяма верига магазини, да не използваме... Да, да. Купуваш едно тумблирано гнусно свинско пилешко или някакво друго месо, което е, меко казано, индустриално дъно. Да. Дъно на индустрията. Дъно, то е налашкано на примоция. Четири бутчета за 16 стотинки. Да, нали, едно пиле с четири бутчета. Това дъно на индустриалното производство, ти да го превърнеш в гурме. И някак си не става, бе, батко. Трябва да е топ. Не става, бе, батко. Как да стане? Но когато намериш едно домашно пиле и то е клано на деклано, то е гледано в един двор, фърлено му е царевичка, ровило е, да, пакети, как се... И дори едно пиле с ориз, ама е направено с мазнинката от пиленцето. Да е ориза е златен и свети. Пилето е така задушено и приготвено като технология, че това нещо... Да, едно пиле с ориз... Ще си по-още? Да, да, да. Ти просто не преговориш. Извинявай, че те прекъснах. И това може и би трябвало да се нарече гурме в истинския смисъл на думата. Има различни видове. Викаш, да, може да е пиленце с ориз. Ма то под пиле с ориз има около... само в Google си можеш да намериш около сигурно 100 000 отговора на въпроса, що е това пиле с ориз. Да, да, да. Въпросът е, че когато ги събереш няколко неща на едно място и ти в един момент това избухва в една вертикална, хоризонтална или тримерна пирамида на идеята за удоволствието, за онзи миг, който е посветен само на това и на себе си. Това е комбинирано с добрия разговор, с правилния човек, с правилното питие. И знаеш, нещата започват да се надграждат. Ето това някой от младите шефчета не са успяли да научат. Нали, чистата технология и креативизъм понякога от отивайки до безумни комбинации, много провокативни някой път, но и много деструктивни в някой път. Да. Т.
трябва да намериш много финни баланси. И онези наистина големи майстори и творци, които ги гледаме, че са с Мишлин звезди, нали, другата мания в момента, това са хора, които ежедневно работят и търсят и не пазаруват от популярни вериги на примоция. Да, на примоция. Това е жестоко. Знаеш ли, при малко обаче те чух и сега и накрая. Няколко пъти за това шеф. Дразните тази титла, която тук се ползва за всяко нещо. В смисъл, ти е дюнерджията и той е шеф. Да, под нас има едни весели уиндзорки, едни раби. Има едни раби и те гордо са се нарекли шеф. А, така. Шеф. Да. Замразено пилешко, печено на газова печка. Това е дюнер. А, това е дюнер. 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 Да, слагам. Качап. Не, сега ще кажа. Аз стивам, това да си поръчам. Дюнер. Дюнер. И точно когато започва това якото навлизане тук на арабите, и отивам, те са отворили нови. Не определям, аз просто разказвам за дюнерджията. И аз ще разкажа само история. Да. И аз отивам такъв при нови уиндзори да ям. И си взимам дюнерче от тях и той ме пита: кетчуп, ма не за кой? И аз такъв викам, нищо аз, към ни кетчуп, ни ма не стоек. Абе, важно е на мен да ти е добре, на теб е базам ти мегаде. И пържени картофи. Викам, абе, да не е наобратно. И той мисли. Да, важно е на теб да ми е добре, на мен е балсам ти майката. Викам, остай. Всеки си изкарва хляба, така както умее. Ама ти не, теб не ти допадна това шеф, защото смяташ, че те прибързват с това наричане шеф? Или, не, или просто не трябва смятам, че телевизионните формати, които така или иначе са част в момента от всички възможни ефири. Да. Всички телевизионни ефири, телевизионни формати, свързани с кулинарията, имам предвид, създадаха, те дойдоха малко по-късно в България, но те създадаха и тези големи идоли, които са световните готвачи. Превърнаха ги в мега скъпо платени звезди. Не съм случил, може би биха казали някой на държава, аз пък смятам точно обратното. Да, аз не съм скъпо платена мега звезда, ама съм си юди, който, слава богу, тук част от присъстващите са ми израснали в ръцете, както се оказа, млади момчета, браво. Този маниер телевизионерски, където, нали, всеки един сготвил една мусака, е титулован. Даже мусака е добре, че някои могат да готвят. Някои могат да готвят мусака, защото някои са така увлечени в структурализма и в визионерството на храната, като става въпрос, като пряка визия, не като бъдеще. Като Инстаграм, искаш да кажеш. Да, и те в един момент забравят, че това трябва да е вкусно, или мислейки за свръхполезността на нещата. Да, да. Изплисквайки, откачайки на тази тема, този тип, така увлечени в телевизионерството и в това, което се показва по всякакви екрани и медии, смятам, че тези момчета едва ли могат да бъдат наречени момичета, естествено, да бъдат така млади наречени шеф-готвач. Български по-правилно да се казва майстор готвач, ето говорил съм си с моя приятел Андре Токиев, който в истинския смисъл на думата е готвач от минал цялата кариера. Нали, той е учил в кулинарно училище, тръгнал от най-низкото ниво в световни ресторанти, хотели, вериги, така нататък. Нали, когато видях, че разбрах, че той ще е един от журитата на Мастършеф, си казвам, ето, това, той е истински заслужаващ да седи ето, там експерт. Да питам, експерт. Да. Той има целият бекграунд. Да. Той самия ми беше на гости при мен съвсем скоро. С много добри приятели. И точно това си говорихме, че самият той не иска да бъде титулуван с шеф Токиев. Колкото и това да ти качва цената. Шеф Токиев. Да. Шеф Ути. Обръща ми се нещо. Когато ми кажат Ути... Да. Знам, че говоря на един и същи език. Да, моят стил е такъв. Аз не обичам да викат шеф или да бъда така запленен от собствената си гордост и самозванство и всичко останало, защото аз съм, не казвам, че самозванец в кулинарията, но аз съм изминал абсолютно емпиричния път от това как един човек, който обича да яде,
да готви домашни условия, ето за да разплета цялата енигма, да. Да помагам на майка ми, която правеше големите си партита, защото къщи се правиха много партита, говорят тип 80-те години. А това нещо, благодарение на телевизията и когато се качих на телевизионния екран, да го превърна в нещо, което обичам, мечтая, мога да дефинирам, мога да разкажа по начин, по който на другите ще им е интересно или по някакъв начин ще им е забавно. Това нещо да е минало през ръцете ми, да не са само приказки. Да. Това е един естествен път, който аз съм го извървял. Тези всичките готвачи, които гледаш в момента по реалитите, форматите, част от тях по обясними причини в момента не си говоря, но това е нормално във всяко едно такова съсловие. И няма как да се случи да оцелеят определени връзки. За другите съм много добър приятел. И адски много неща съм научил от тях. Но съм ходил при тях да уча. Е, това е много хубаво. Да, имам на кого да се обадя и въобще не се притеснявам да, се свиниш, няма, да кажам, абе, ще правя ли какво си? Би ли ми казал едно или друго нещо? Браво. Значи... Признавам си го това нещо. Защото всеки, те вече нямат пипане тия по младите звезди. Те са сложили са престилката на, на шефове, на телевизионери и си мислят, че всичко е направено. Та, когато ти разказа големите уреди, да. В България тези функции, аз съм бил на много места и съм се учил от старите курбанджи, например. Те обикновено не са професионални готвачи, ето да ти разкажа да. Тези празници. Те са едни истински родолюбци, които викат за църковни празници за някакъв дан да направят курбанът. Да, курбан-чурбата също. Курбан-чурбата. Да. И колкото е да е странно в България, уж какво значи курбан? Вода и месо. Да, това ще я кажа. Вода и месо. Това е курбан. Да. Ако знаеш колко пини заима. Ако знаеш колко пини заима. Аз съм бил такъв тип. Колко курбан. Вида курбани има в България. Е, това сигурно е, да. Това да. Сигурно е според всеки ъгъл. Шарени, застроени, да. Не чурби, курбани, застроени, уплътнени. само с месо, бели. Технологията на белия курбан, който е най-простият. Това са часове висене за всяка стъпка на курбана. Вида месо, което се използва. Как е нарязано? Да. С каква вода се прави? С каква вода? В какъв съд се прави? Това като малко меден при, е, като при е. Уискита. Е, нали, е като уискита. Нали, глен, да. Еди, какъв си, глен, еди, кой си, едната торфена, да. Другата от избора над къщи, другата от баира зад да, хълма, е, при малата да. Мери, дето ходи един с ведрата да носи вода за уискито. Ето, например, моя голям казан е по същия начин, той е изкован като пръстена в Бастилия на пръстените. Да. Или примерно Game of Thrones. Такъв е, да. Такъв е детайла. Значи това е българска мед. Си представи, да из... не знам да знаеш, че траките в България всъщност са имали много медни мини и жили са намирали. И мед. Там. Да, това е, представи си района на... Почваш от Панагюрище и свършиш до Етрополе. Така по ръба на Стара планина се прокадва, минеш през Златица, Пирдоп, Панагюрище и отидеш до Етрополе, Алаците да. И Есарел Медет. Това са едни, това е най-големите медни находища в България. И там траките още са обработвали медта. От, именно от там българска мед, аз така ти казвам, че си правя проектите много пробългарски. Взех медта от там, фанах тук едни приятели от една кооперация, които правят медни казани за ракия. Ага. Да, които го изковаха на ръка. То е огромен казан. Един тон, изкован на ръка. Още един детал, който ще изкефи здраво, е, че формата на казана също има огромно значение. Представи си, тенджерите, нормалните, тези от алпака тенджерите, да. Неръждавейка, изглеждат горе-долу като тази чаша. Важно да има дъно. Важното е да има дъно, да. Да. Слагаш вътре вода и мръвките и то почва да бълбука и да се случват разни неща. Да, бърка се, не бърка се. Част от курбаните обаче не е хубаво да се бъркат много, защото месото почва да се разкашква и да пада от костите. Съдът, намерих един преподавател в БАН, който е писал за съдовете и за курбаните на Балканите. Проучване на проект. Дам ти го като идея. И ми хрумна идеята по един много хубав повод. Бях в нашия манастир в Света гора. Препоръчвам ти да отидеш. Където в магерницата, в
поклонниците, които отиват в манастира, могат да упражнят, да дадат доброволен труд. И разбира се, там и от българските кандидат монаси ме позна и казва: господин Овчаров, искате да заведа в... Да, истински случай. Искате да заведа в Магерницата. Аз казах: разбира се. И отидах да беля лук в Магерницата. Защото монасите и гостите на манастира се хранят винаги от една обща трапеза. И там, сигурно е на 300 години или повече, има цели установки, защото едно време имало много монаси и много поклонници. Но уредите, които са останали от едно време, са, като точно ти казвам, декор от филм за средновековието. Mm-hmm. Те са с черните вериги, огромните печки на дърва, които са бълвали отдолу, за да може да свари примерно за 5-600 души, защото там месо не се еде. Единственото, което се прави е с разрешение, празникът е на Гергьоден, защото свети Георгия на нашия манастир, се прави огромен рибен курбан. И тогава аз видях този съд, снимах го, начертах го и се оказа, че съда, в който се върят тези неща, е уникален като форма, като шейп. Да, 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 да. Той е съвсем различен от тази добре позната ни тенджер с правите гли. Да. Той има страхотна дага и след това има така речения ханш и после се дига нагоре. Да. Не е като казаните, в които се превърнат мляко. Да. Така. И виж, като влезе в подробности, става интересно. И когато сложиш вътре мръвката и водата, турбуленцията на термодинамиката заради завиването долу започват пръвките без да ги бъркаш. И това е много яко. И бульонът почва да правят едни такива самостоятелни движения. Да. И ти какво да бъркаш, то съм? Ами, той има, курбана се бърка от време на време, но мръвките остават цели. И когато си правиш така проектите и влизаш в тези подробности, ми е много, много интересно. Я ми кажи сега. Това е 2 тона, това е 1 тон. Как го транспортираш това, като ходиш всякъде? Склад и верни саратници. Транспортирането, защото вече минаваме на темата за конструктора Бачваров. значи цялото това нещо намерих и хора, които да го произведат, да го изковат в случая, нали, или да го завърят това чудо, което е моя луноход барбекюто, и да го направят конструктивно, така че не да хода с тир и прицеп, това нещо да се разглобява, да е на сглобки. Готи. Закача се, построява се. Так, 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 так. Влиза ме като на ние екип за бързо реагиране, гледал си ги тези, където... Като ударна бригада. Като ударна бригада, която разпъва зенитно уръдие, за да удари талибански лагер. И... Така прилича моят екип. Ето, ти си ходил достатъчно по участие. Ние имаме нелеката задача, аз не че се оплаквам, но ти отиваш, правиш си някакъв саундчек и играеш. Ние трябва да отидем, понякога ходим от предния ден, за да го инсталираме. Да започнем сутринта към 4:30 или 3 часа да готвим. За да можеш, когато е сюблимният момент, преди примерно ти да пееш и преди да раздадем храната, тя да е готова, щастлива, усмихната. И тези всичките неща, готвенето за много хора е наистина страхотно раздаване. Като казваш готвенето за много хора, какво значи ти да го закараш този казан пред Лувъра във Франция? Точно това ще ти кажа. Да запалиш казана и да завъртиш боб. Не, това се случва пред Лувъра, хора, да. На... Връзката е много готина, защото в Лувъра в същото време е уредена специална експозиция на тракийските царе. Да. На онези артефакти, да, и така е модерно, след като да ни покрай Бошков колекцията и така нататък се говори не за артефакти. За артефакти. Чакай, че това е вишновка. Да, сип. Много ми харесва. Да. Ще докараме. Свалям шапка от кровата. Може и служебна да докараме, така че... кажи ми за Лувъра. Много интересно. И в момента, значи, си представи в Лувъра, ние сме на площада пред Гран Пале и Лувъра, той е един страхотен площад, където се изступва цялата българска делегация. Има танцови с ансамбъл Пирин беше и сцена, на която се играе и се пее, и господин Бачаров е тупнал този кован от същата метод, от която са правени маските на траките, същия този казан, където ние решаваме да спечелим сърцата на парижани. Тогава се случва, че е адски топ.
адски топло, 40 градуса е. Не е човешко. По същия начин тиран и единия закъснява вътре, има чували с боб, защото ние готвиме боб. Нали? Ма боб, боб. Гребеме почти от шадраваната на увара вода, водалкам се с един кофи. С един кофи. Си маркуч. И так, носи, маркуч. Да, носи се. Там, и от казана. Малко трудно е от кафенетата и всичките заведения наоколо, защото да, те, да, те гледат като на нас като на абсолютно извънземни. Е, как извънземните? Ти си бил точно техния и да, там не и да фикс, ще така. Он е от Астерикс и Астерикс и Обеликс, да. Аз играя по-дребния. По-добромикс, да, аз играя по-малки. Нали, ако ни гледам. По-малки. И така, че всичко, бил... всичко завършва страхотно. На място. Страхотно, като един ден правихме фасул, да, и един ден правихме таратор. Ма добре, че не е бил Майк Тайсън. Да, слава Богу! Ето, това беше добре. Майк не беше, за да заплюе нашия тронен таратор. А, да, да, точно ще направим. Представя си, Майка! Абсолютно, казвам. Те не знам да го оставиха колегите това нещо, като го покаха, но беше много смешно. А как цялото ми усилие, нищо не опита. Нищо не опита. Верно ли бе? И всичко, което остана тогава, си спомням, беше чиста плячка, защото аз вместо да купа, нали, аз пиша, че за Майк Тайсън трябва, примерно, защото ще взимам само определени неща, тум 15 пирата, аз си трябва едно. Ама ти гледаш, за да имаме за къщата, нали? И ние правихме така. Свършваме с количката, количката ще се сцепи, нали, в нощното метро. Ще се сцепи и за купчики каме, откаме. Тук напазорувахме се 2000 лева, викам. Ще спокоя, Майк Тайсън ще даде. Майк Тайсън утре, тя си изнахаме пред чезнецата. И 10 дена, 10 дена вътре ме благославяха всички, защото изяждахме остатъците от... гостоприемната така вече обяд с Майк. Но пред Лувара сме раздали, защото си пахме тестови порции, ако може да се каже. Бяхме занесли 1000 кофи. Гурме сте дали? Бяхме занесли 1000 кофички българско мляко. Аре бе! Да. Как ги носите ти неща? Аз чудах камионите, 1000 кофички, 10 чувала. Стир. Отиде там, ги залесе пред Лувара. Много готино беше, чакай сега ще ти разправям. В Париж има такива рикши, които са електроколела. Да, електроричи, които те разхождат нагоре-надолу. Оказа се, че наши момчета по една и друга линия държат тази, да я наречем, малка рикш-мафия. Добри са те, Ана. Много са добри, много мили и готини пичове, които идвайки при нас, за да ядат по един роден боб, някои се просълзиха, говоря съвсем сериозно, защото боба беше станал наистина като мама. Като мама, да. Казаха, бе, вижте сега, вие в колко свършвате работа? Ами ние казваме, примерно, в 5, докато измием казана, докато правим всичко. В 5:15 цялата група ние черпим и дойдоха с рикшите, супер готино, дойдоха с рикшите и като на разходка с лодка в Венеция, седно се пръсти това обаче в Париж, с рикшите цялата група и от Пирин състава и нашите момчета там, които помагаха. О, сигурно имаше едно 15-16 рикси, които идоха само за нас. Вие сте конвой. За първи път виждам, ето да ги похваля пичовете, да някой ни гледа и ни вижда, че понеже ние българите в чужбина най-малко може да се наречем диаспора. Да. И когато мразим, много мразим, ама нещо да се помогне и да се направи някой камък върху камък, както казва народа, да се сложи всяка една посока и измерение. Когато са в чужбина, хората много се мразят, много обичат да се мразят. То се такъв, той е краде, он е лентяйства, другия е наркоман, четвъртият е бандит. Тари това в България. Не, това аз казвам, че за първи път виждам така едни българи, които абсолютно патриотично дойдоха да качат други българи и да ги повозят. Половин час са ни возили и с Париж ще го запомня на кефи се страшно. Ето. Виж тия момчета. Да, хубави спомен. А наши какво се замислим, като казваш боб, Франция, дал си на тия да е боб. И те едат боб. И те два български боб е. Български боб ще си беше български. Да, не сте взели от техните. Не, какво говориш всичко, натварихме от тук. И да, те на французите да хапват. Категорично. Значи французите са опарделе пари с нашия боб. Аби! Не знам. Е, между другото, пред Лувъра, там има... Преварили го два пъти. Там има много...
Много шарен свят има. Да, всички, всички. Най-любопитни в такива случаи окукорващи са японците. Те веднага се... Така, тук са парачетата, те имат. Третото им око на тях е тук. Страшно е. Те са жестоки. Страшно. Малите... Са много готини, много вежливи туристи, за разлика от, да кажем, агресивния китайски туризъм. Турист, който е най-безпардонното нещо, което може да си представите. Да не ви се случва да сте до китайци туристи, които минават, задминават, стъпвате, смачквате, въобще не питат. Те са... Прилича ли ти на един друг български турист от един филм? Ами, за Байгани ли за български? И за Байгани, но най-вече ти говоря за... Той ходи на море, айде ти го кажеш. Ходи на море, има ферма. Не, аз не... Не обичам да влизам в тези... Но, много ми прилича на типичния български башмайсторски турист. Некак си даже и във филма той така го играе. Той е точно такъв агресивен. Чупи му са колата, спира Павел Попандов, че не си спомням името, с което играеше във филма. Помогни ми тук, ти петна, аре пътива! И сега ти като кажеш за китайския турист, който е комунист е същия. Китайския турист, аз съм се сблъскал на много места. С него е абсолютно безпардонен. Той не го интересува едно или друго, как да кажа, вежливост или етика на поведението. Той те смачква, примерно да отидеш сутрита, да ядеш на закуска, ти сблъскват групата, да. Минава през теб. Но да си говорим за хубави неща. Добре, кажи ми тогава, като си ходил и си готвил толкова много места по света, кой народ най-много ти харесва отношението му към храната? Аз харесвам италианците. Как да ти кажа... Или били го сравнил с български? Не, аз не обичам да правя сравнение. Ние българите и онези американците, да. И така нататък. Разбира се, че Италия е много вкусно място. Разбира се, че Франция все още има култ към добрия феноменален продукт, към онази безумна така... За някои младите шефа каза, че е пълна глупост. Но пък във Франция все още има школата на старата, така, постулатите за готвене, да. Правене на сосове, варене на бульони и всичко останало. Мога да кажа, че ето ще ти споделя. Ние бяхме с все известни шеф-готвачи, с Андре Токиев и с Манчев. Няма да викам шеф Манчев, въпреки че, например, Манчев много обича да го вика шеф Манчев. Верно. Аз не го познам. Ако му кажеш Иване, малко ще се обиди. Да не говоря за други така хора, които... Има един шеф, който аз ищах. Са забравили, да. Внимай да не ти метнат един тиган бързо в челото. Както и да е, с Иван и с Андре, отиваме на страхотна експедиция, тук подсигурено от Американското посолство в София. Експедиция, казвам в истински смисъл на думата, горе-долу един месец, където ни обиколихме целите щати, за да видим какво е нивото на хранене, храна. Точно. На най-различни нива в обществото. Прослойките, да. Нива. От училищно хранене, само затворни бяхме да видим каква е храната, от училища до специализирани пансиони, такива за учене, където отиват, до кулинарни академии, до гурме ресторанти или до, например, добре работещи ресторанти, които не се титулуват гурме, ама бачкат яко. Да. И примерно е така, хората обичат цифрички. Значи един ресторант в Нью Орлианс, предпоръчвам ти го, не е реклама тук, да ни мога да му кажа. Не, казва се Commander's Palace. Commander's? Commander's от къщата на командира, на офицера. Който е до едно гробище. Знаеш, че в Нью Орлианс гробищата са, са старите там гробища. Те са уникални като архитектура и въобще човек те отива да ги разгледа. Но този ресторан на годишна база... Вече си представям какво ще кажеш. Не, ще ти кажа колко оборот прави на ден на годишна база. На ден. На ден. На годишна база. Да. Прави 100 000 долара на ден оборот на годишна база. Помниш Алф как прави така с пръщата? Уили? Уили? Къде е котката? Обаче, виждаш, никой не вика гурме. Няма претенцията. Вин листа е, като война и мир е изданието.
Винлист, Батко. Винлиста. Ние седяхме, ни препоръчаха масата на тогавашната все още влюбена и женена двойка, на брат Пит и на Анджелина Джоли. Тяхната маса казаха хани. Да, да. И там главният готвач, ще го наричам шеф-готвача на Commander's Palace, главният готвач, явно е голямо име, се познавам сега пазара там, да. Работи като звяр. В кухнята е, няма... Да, няма ти това, ти това. Ей, той, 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 той е... Да. Не, не, не. Той си е с другите. Така, заповядайте. Седнете. Мои гости сте. Жестоко. Страхотно. Виждаш на какво ниво е южняшката така гостоприемност. Беше уникално. Та в щатите бях истински очарован. Да, се очаква друго да кажеш. Не, напротив, всеки ще каже тия деца само кетчуп и майонеза. Не е точно така. Просто ние мислиме много в едно ниво. Да. В щатите има толкова различни концепции и нива на храна, колкото не може да си представите. Аз съм бил там и други пъти, примерно, за да изследвам на един курс по биопроизводство, биопродукти. Има страхотни ресторанти, които примерно се занимават само с това да готвят биопродукти от 100 км радиус. Радиус, за да няма вредни емисии, да няма вредни емисии на транспорт. Да. Страхотни концепти. Има училищни концепти, които са по-различни. Учат гетата, нали, като навсякъде по света. Гетата виждаш за какъв свлечи, за каква, нали, виждам какви уроди в преяждането и уливането с храна и джънкфуд навсякъде по света ражда тази индустрия и този нихилизъм към това какво еде детето ти и с какво го храниш. Да. Ето ти си баща. То е нещо страшно, като ги видиш. Те са чудовища, които може да се видят по увеселителните паркове на Америка. То е нещо страшно. Ние сме недохранени сомалийски дечица в сравнение с това, до каквото са доведени тези деца. Но просто това е възпитание, това е менталитет. Да. От друга страна виждаш едни изискани места за хранене, мислени, концептуални, които нямат нищо общо с това, дето ние ги нихилизираме и казваме, това е само хот-дог. Да, генерализираме го, да. Да. А добре, да е то джънк фуд, като той не влезе в България, ама джънк фуд, обратно, джънк фуд храна ли е или е мислене, бе? Ето това ти казах, това е нихилизъм към себе си. Това е неуважение, защото смятам, че джънк фуд и джънк итинг е част от концепцията на това непрекъснато плямпащо, ходещо по улицата поколение, което смачква един сандвич, пак казвам, плямпа по телефона, пресича улицата. И аз се опитвам така в... да научи себе си. Аз като озверея някъде, разбира се, ако правя това. Не казвам, че няма човек някъде да види с мазни ръчички как ми тече сандвича и се улива. А това ми е най-вкусно да са ни пръстите в това, че... Да, обаче, разбира се, че има такива места, които са за улична храна, да. В които има и пичове, които не казвам, че използват най-лошите продукти. Това замразено пиле, де ти казах на Дюне Джидиците, защото не можеш да очакваш, че като ти продават един сандвич за лев и 50, в него има готино пилешко, хубава салата, унази майонеза. Не, тя, сама по себе си майонезата е страшно вкусно нещо. Аз обожавам. Ако е обожавам. Да. Дали, добри, има интересни кетчъпи, които са много любопитни. Като вкусове. Те са между сосове и кетчъпи, но не трябва ти на всяко нещо отгоре да го покриваш и да го зацапваш с този вкус. Да не бъдем критикари, може да си говорим и за хуите. Що бе ти това си завършил? Що да не сме? Так, всъщност съм завършил. Между другото, бях доста зъл. Не поплювах. Ема, ти си бил голям киноманяк, филмоманяк. Как се нарича това? Ами, маняк за тема гледане. Прекарал съм и обичам да гледам много и театър, и кино. Сега вече покрай моите малките зверове не хода много. Но ето като критик, съвсем скоро... като почнах да готвя и си викам, откъде...
не може да си пенкилер. Нали, от жени, от цици, от декултета, от комшийки, от коли, вино, суджуци, не знаеш тия предбор, къде се събират да. Долу на беседката и къркат ефтина водка на тия компании, да, или жулят пелин, който са го купили пак тубата за един лев и викат страхотен е. И как горчи! И другият пива така и кринява в очите си, може да влеза, да, да, точно така. Така. Смесно. Това си... Да, завеждам аз моите две дъщи. Чакай, може аз си сипа една? Аз заповядай. Да. И, не, дали удобно. Дай, сега, виж. Добре. Ето така. Да не постъпвам като китайски наливач на вишнавка. Първо на теб, после на мен. И водя моите деца. Не водете децата си на тази постановка. Въпреки, че страхотно харесвам Софийската опера и усилията на Карталов. Карталов е голяма личност. Карталов е страшна личност в правенето на изкуство и в настаняването му, връщането му към въобще в при хората и за хората. Безспорно. Но с постановката Червената шапчица на Софийската опера не им се е получило много-много. И аз като почнах да готвя преди много години, реших, че повече няма да пиша статии, за да не съм от тези пенкелер разбирачи. Нали, да. Хем да бъркам манджи, нали, и в същото време да разбирам от кинотеатър, да задавам вечния въпрос дали или не на Хамлет и да отговарям, разбира се, по различни поводи. Но преди това пишех в 24 часа в труд, в списания театър и не си поплювах, не бях добрия... Любимия им. Ами да, ето сега нали, стана скандал с Добчев и с Маргарита Младенова, там, дето наплюха тази нашата отборат, да цинично я... Той, аз не съм не го знам този случай, не знам за... Не, не. Той е преподавател на въпросната девойка, която се справя чудесно. Да, ти гледа ли? Не съм гледал филма, но откази? Всички... Значи аз харесвам идеята Борат и този... Пълен хиперболизиран, кретен. Да. Изключителен кретен, да. Който е Саша. Обаче, той има публика и е толкова провокативен, че трябва да го видиш това нещо. Но понеже, в крайна сметка, Добчев е един тежък сноб. Да, тежък интелектуалец, за който този вид изкуство... Този вид изкуство е проява най-малкото на лош вкус и тотален провал на един човек и може би той затова реагира към това, че тя е в номиниран филм за Златен глобус за роля, реагира по този начин. Това, че е взел няколко аскера в България е много хубаво. Аз съм писал против негова постановка. Да. По същия начин, усещайки тежкият така интелектуален импотентен подход към зрителя. Това ще да питам. Когато стане твърде снобско, твърде интелектуално, не става ли импотентно наистина? Точно така. Да, в един момент все пак има интертеймент. Значи импотентността понякога води до крайна липса на удоволствие или до полюции. Знаеш ли? Да. Но ето, да върнем темата. Да. И аз не си поплювах като критик и сега отиваме с децата на Червената шапчица в Софийската опера. Сега на Картал. Да, постановка. Към Червената шапчица няма как да е кофти. Какво ще избегнеш там? Да, в моето детство аз съм го прекарал в Младежкия театър в София, където велики български актьори, като почнете от Николай Бинев, Фицко Финци, Владо Пенев, който се сетите, играеха в детските постановки на Младежкия театър и те играеха с толкова прекрасно чувство на ирония, любов, да. Гласовете и песните, които пееха и танцуваха, ги помна до ден днешен. Не, че мога да ги запея, защото аз пея изключително фалшиво. Не. Все пак разочаровал съм много хора. Нека не оставаме с по-малко от един зрител. И моето детство е минало именно в Младежки театър, където актьори играеха приказки и пееха без да бъдат с претенцията за оперни певци и този стил на поднасяне. Да. Аз по-жалко представление. Стига, не мога да бъда
А, мога да извадиме старата порождясала сабя, но да, а? Ами да. Да се чуе като в клип на Менолър ударът на оръжията. Такова разочарование. Декорът опърпан с 2-3 фалшиви пъна, които са метнати в средата на сцената. Костюмите са като от много ползвана за други цели включена играчка. Нали? Червената шапчица, която е една много ведра, симпатична девойка, тичаща в една приказна гора. Да. Нито има приказна гора, нито черната шапчица. Между другото, тя беше най-известният образ в това нещо. Там са се поставали. Представи си колко жалко изглежда, ако в приказката е въведен нов образ на кучето, което играе между такъв смешен полицай, който налага глоби на Кумчо Вълчо за неправилно паркиране с опит за актуалност. Гати речи. Страшно. Кумчо Вълчо е като много бито квартално, вече лишено от любов и приют куче. И в приказката има един сублимен момент, той е метафизичен, това е когато, нали, като критик ти го казвам, че в древната трагедия, когато между хората нещата не могат да се оправят, да, нали, пристига духът, пристига Богът и той въвежда, нали, новият хармония, да, или оправя нарушеният вътрешен ред. Така, в приказката Червената шапчица това нещо го извършва храбрият ловец. Ловеца, да. Да, който идва абсолютно разпаря. Ти какво си гледал? Да. Това е приказката. Нали, аз анализирам приказката, драматургията на това нещо. Идва разпаря шкемпака на Кумчо Вълчо, където щастливо излизат баба и самата Червена шапчица. Щастливо, да. Да. И той гледам упомни, аз това нещо, разочарованието е страхотно. Нали? И как описвам аз в въпросното издание, в топ новини го бях пуснал като статия, някой иска да го види, да, че този метафизичен момент, нали, възвръщането на статуквото старото, е приличен на незаконен аборт в мазе в Люлин. Нали, питаш ме като критик, как се както изразявам. Ето така бях описал. Е така, така определих. Борт Мазев Люлин. Да. Ти трябва просто да го правиш. Знаеш, има един футболен коментатор. А, което е другата тема, да, на която няма смисъл да говорим. Ути, това е жесток кев за мен. Да. Няма смисъл да говорим на тема футбол. Не, има един футболен коментатор, който той така гледа, коментира мачовете, обаче речника му е толкова писателен, че може се гръмнеш, в един момент поглежда към Рафа Бенитес и казва, това е треньора на Ливърпул, Рафа Бенитес, който прилича на замълчава, захилва с Алекса. Сладководна риба, която току-що е излезнала от водата, търсейки жена си, а пък тя е на операта да продава билети и започва някакъв разказ за жената на сладководната риба на Рафа Бенитес. И това просто фантазията му и твоята толкова много си причат и не само, вие ти сте родени да правите това човек трябва да се забавлява с това, което прави, но да бъде, не казвам както в социализм се казва, буден гражданин, но да бъде субект, на който му пука. Това е много важно нещо. Защото да, представяне ти пука за някои неща е тъжно. Ето, например, на мен не ми пука за футболисти, футболни дами. Те само те останаха. А не, те са играят. Флески. Футболни дами, драмите между Бокучи и Коминчестачи, които описват нали, българските дербита или други такива смешни и истински така се опитвам да бъда съпричастен към хората, които им пук. Защото това е много тъжно. Мъката, която изпитват ли? Ами да, така. В смисъл българския футбол е изключително тъжно нещо. Да, той просто е. Знаеш, нелепо е, толкова е страшно, гадно и нелепо. И цялата тази. Аз вече съвсем съм загубен в превода, защото днес сещате, че с тази непрекъсната смяна на собственици, имена, стадиони, 3-4 българи може би вече останаха да играят нашето първенство. Аз съм като човек, който забравя някои неща, истински се възхищавам от коментаторите, които помнят имената на гастролерите,
които са как, доста съобразни. Да, как ги помнят, просто не знам. Унамуги и Каругу. Примерно, да, да. Даже не си го причинявам това нещо. Но всички онези, които им пука, както на руски винаги съм казал, на руски фен е балейщик. Нали, на славянски балейщик означава, че на някой се къса сърцето. Балейщик. Боли го за... Да. Е, боли го, да, балейщик. Боли го за това нещо. Ето, аз съм най... така съпричастният човек към хората, които им пука за едно или друго нещо, особено за футбол, защото виждам каква страст, каква енергия има и в следващия момент какво брутално истинско разочарование от хора, от лични състави, от собственици. Нали, то е сборно, не е само футболистите да са чалгари или да ходят с чалгарки, да мислят чалгарки, с каква кола карат и какво е. Това е факт. Само, че това е пренесено в собствениците, в менталитета на цялата това. Аз даже не мога да го нарека първенство. То е... А и сега, горките, въобще спортисти и актьори и всички, това да играеш на един празен стадион, на който чуваш как те псува от вратар до треньор, да. Много е тъжно. Ето, в България не е от короната това. Имаше... Че няма хора по стадионите. Но наши какво казват? Спомням си един стар коментатор, ето сега ще ти върна жеста, който гледа футбол и го коментира и сега гледа магитката, примерно, на ЦСКА. Тя седи и като гледам, мога да назова членовете и поименно. Да не ме каза, че 4 души там, нали? Да, мога да ги назова поименно. Между другото, знаеш какво каза нашия общ приятел Иво Сиромахов за българския футбол? Той има, ти знаеш, той е много писателен. Аз съм работил с него и ми е много добър приятел. Сега ще поговорим и за това. Но той каза, българския футбол изключително много прилича на брокерска агенция, която се занимава с недвижимо имущество. Българските футболисти все повече приличат на недвижимо имущество. Защо ги продават за тия пари като за движимо имущество, при положение, че те са колкото един апартамент? Те са най-странното, ми, най-странното ми е, че като изключим няколкото имена, защо не би иска? Това ме учуда. Кой иска да ги купи? Това е всъщност. Кой иска да... Като... Те са... Дай го как стои, дай си го купим. Дай го обиждаме, ама са толкова жалки в... в нивото си, в всичко. Даже не и по българено, българския футбол. Нали? Поне да беше по българен. Не. Да идат по един курбан преди матч. Да, моят войчо ми е разправил, той е бил страхотен фен на Левски, и ми е разправил как са ходили, събирали са билети едно време и са имали с един негов приятел специална система за фалшификация на билети, за да могат да влизат по мачовете. Режели са ги с скалпел, с яйце са взимали печата и са го слагали, за да могат да отидат на матч. Било е, стадионите са били пълни. Да. Той даже ми е разправил как там един наш друг войчо, вика, ти отиваш на стадиона, матча ще почне в 6, ти отиваш в 2. Смятай! Взимаш храна, взимат се вестници, за да се направят шапки, застава се, говори се, плюят се сенки. Изживяване. Той е цял празник. Мачовете са от и неделя. Да. Седат. Града отива. Гледай си един страхотен филм с Апостол Карамитов, един снимачен ден, се казва, по Вели Петров е сценарист. Един снимачен ден? Да, един снимачен ден. Не, съм гледал Любимец 13, защото се отнася до футбол. Той играе един актьор и през цялото време ходи, има статисти отстрани и на едно радио слушат матч. Да. Да слушаш матч по радиото е едно от най-безводните неща, като човек може да си представи. И аз, когато го правим всеки път, когато дават матч и ние не мога да го гледаме и пътуваме в колата, винаги карам в колата да го пуснеме и всеки път си викам, боже, това е като да ближиш захар през се, това вижи така. Да, много абсурдно е да... Обаче го слушам. Научаваш резултата в новините и нещата приключват. Чакай да ти кажа, Иво Сиромахов, понеже стана на дума за преди малко. Ти наистина ли си станал и си влезнал в телевизията, след като си бил от ония момчета, които се обаждат в предаването и накрая си казали, ала да го водиш? Ах, разказал е тази велика история. Значи, с Иво Сиромахов, ние сме с студенти, един випуск учим, той учеше театрална режисура, аз учих театрална критика. И веднага така се надушихме. Станахме приятели, плюс това така обединяваща фигура между нас, който ние го познавахме по различни линии, беше, мога да го прости, Чочо Попиронов, и беше много близък с него, а аз, понеже го познавах
покрай баща му и майка му, като бяха близки с своята майка. И така много стипендии сме изпили заедно, защото тогава имаше стипендии, не знам сега, сигурно пак има стипендии, но нашите стипендии бяха между 10 и 20 лева, които много бързо се стопяваха в... В Народния театър ходихме горе. Имаше такъв актьорски ресторант и само чакахме стипендии и отивахме и се правихме неща. И сега един път отиваме и го каза, аз няма да пия. Викам, чакайте. Викам, утре съм на работа. Каква работа? Тогава това е безвисие. Не, тогава ние студенти, няма работа. Това са годините на Луканов, студените зими, немотия, беднотия. Това е 91-а година. Представи си каква свирепа ситуация. И Сирмаков вика, утре 4 часа трябва да стара. Виждаеш, 10 часа ние тъмън. Да. Яха на коня, айде, здраве. Не, аз почнах да работя в радиото. Викам, кога си почнал да работиш в радиото? Чочо имаше едно гадже, чиято майка, Таня Милева, беше един от главните редактори в тази дирекция в радиото и ние... Тогава разбирам, че Иво Сиромахов, тя го е покарила да води предаването Рибар Сабиловец, което едно време тога водил Гриша Тавачков и сега те искат да го възстановят след смъртта на Гришата, да. И да го води Иво. И викаме, Вивче, ти от риба разбираш, никога не съм ходил. А викам от тъвджават, още по-малко. Ей, вика, какво ще правиш? Вика, копере. Не знам, тая на водка. Далеко във водка. Какво да стане? Помагам, той какво ще помагаш? Ми викам, ако искаш утре, бъди ми си по телефона, все едно съм зрител. Да. Слушател искам да кажа и аз ще разкажа някоя история. Работата стора, на уха и хажда здраве. Аз разбира се, съм забрал за тази работа и сутринта. Аре, мене главата ми е към банана и се сещаш, че ние сме изпили цялата стипендия. Да. И сутринта, то започваше между 6 и 8 беше предаването, примерно в 6:30. О! Ау! Къде съм дойнил? Отха! Сега ще ти звънна. Ето ти телефона, набери го. Пиши ме! Така да пише, няма телефон, да. Да. Тя с домашните са шайбите, пишеш с една химикалка, тя не пише, нали знаеш. Да. Все едно. И криволяво се обажда. Това ето имаме слушател на телефон, я да ги взя. Кое? Чичо Гожда се обажда, Чичо пеше от ново на горнище. Разказвам аз, гласа ми е като на старата Некия, нали се сеща да. Сутрита след хубавата вечер. Да. Да. И една седмица, втора седмица. Ти се звониш? Правим ние тази схема, на Ивчо много добре му върват нещата. Аз разказвам едни напоителни истории. Вече да. Ние това влиза в актьорския състав и режисьорският му. Да. Там ти започваме много такива. Историите са много убедителни. И по едно време ми звъни. Сигурно вече 4-5 седмици сме го правили този номер. И вика, откъ, хванаха ни. Кво да правим? Ами викат ни на разговор. Вика, маре, сега става страшно. Аз мисля, че тогава това са посткомунистически години, в които нали, се сещаш, че аз мисля, че ще отиваме на Народен съд или на нещо подобно. Що ми трябва да се обаждам? Да, хванаха ни, ама с един гръбовен глас, отивам аз в радиото и въпросата Таня Милев и Стойчо Стоев, един също страхотен колега и наш тогава учител, викам, че аз ви хванах. Я викам много набито ухо. Да. Сега колкото и така да бях изигран и Чичо Гошо, дядо Петеро, какво ще правим? И ние двамата като наказали за един час. Почва да се смеят. Вика, вижте всекво, много ми харесвате така в този тандем. Искате ли да го водите заедно? И ние, разбира се. И от дума на дума това предаване го водихме почти 8 години. 8 години всяка събота. Смятай. Да. Лов и риболов. Лов и риболов. След което Бълго го прости го подхвана Иван Ласкин и сега го водят други колеги. Но са най-незабравимите ни години в радиото и мога да кажа, че тогавашния статус на водещите никак не беше лек. Сега всеки, както сме в момента с теб,
пляпаме, да. Какво си пожелаваме. Да забравим! Да забравим! Ти разбираш, че ние с Иво Сиромахов на една моя раздрънкана машина, която купих от Силвето Лучева, пишуща, на която пишех с много грешки, разбира се, се пишеха сценарии. Сценарии. По минути всичко е размерено. Mm-hmm. 2 часа ти е ефира. Това е написано по минути. Имаш интервюта, които си монтирал, слушай ли си го това интервю 3 души и се подписа и че можеш да го излъчваш. Сценарият е подписан от главния редактор до заместник директор. Това нещо е цензурата вътрешната в радиото тогава. И аз викам, те, тогава ние, нали, демократи, мали студенти, врикипи, и майка ми казва, вика, спокойно. Така се учи. Ако ти това не го правиш и нямаш тази дисциплина, че всяка седмица трябва да имаш сценарий, знаеш сега какво е. Абе, утка, идваме проблеми, ще измислиме нещо, ще лапацапаме, ще си да правим. Няма такова нещо, братче. Въпрос след въпрос. Какво ще му зададете на... Ей, за какво ще го питате? Да. Колко минути можеш да говориш? Ти знаеш ли, че тогава в Националното радио не можеш да говориш половин час? Е, да. Имаш прозорец между 3 и на 4-та минута, почва да ти мига лампата и да ти казва айде. Червената лампа. Страшен професионализъм. Мога да кажа, че Националното радио ми е дало... Ходил съм в много ефири, работил съм към най-различни радиа, в най-различни проекти и всичко старо. Но това, което направихме тогава с Сиромахов и когато той започна да... Той стана, Ивчо стана шеф на оживление на 24 часа. Да. А пък аз започнах да вода вкусно и като всяка една уважаваща себе си група, решихме, че опитахме се един месец, той един месец да. Аз да викам Ивчо, приключваме с този етап от живота ни. Казахме чао на Националното радио и беше страхотно. Но най-великите моменти е, че в това време, 90-те години, все още имаше много хора от стария свят. Живи хора от стария свят, които живееха, не бяха прекършени от икономическа криза, да. От интернет и от всичко останало. И ние ходихме с едни микрофони, много здрави микрофони, между другото, защото ти човек, като отидеш на някъде в командировка, също доста се почерпваш, нали се сещаш. И тези микрофони са падали така по замръзнани улици, спускани са в блата, локви и всичко останало. Да? И ние ходихме с едни микрофони, лъв-лъв. Не сега, момент, кажи да. Нещо. Няма микрофон, да. Натискаш копчето, след това отидеш, прехвърляш го на лента, монтира го един човек. Режи с ножичката. Ходиш на монтаж, тук, ходиш на монтаж, там те чака монтажи, защото... Кой си ти? Как ще монтажи? Да, велики години. Иво Сиромахов е един от хората, с които все още, слава Богу, поддържаме много така готин контакт. Даже сега ми се обади един от нашите тогавашни дописници. Не? Тогава имаше дописник. Имаше такава функция. Дописник, това бяха хора, които се закачаха към различни списания, радиопредавания и всичко останало. И те снабдяват с разни репортажчета, да. Разказчета, пишат в още 3 списания. Да. Един човек, който мога да кажа, че ме е запалил и да стана ловец, който ми се обади вчера, който е на 81 година и продължава да пише. Куаруско се казва. И даже се оговорихме да се видим. На 81 година. Ще пием по една вишновка. В час вика утка. Как си? Вика, ти жив ли си? Изпия. Оти, това, което на мен ми направи впечатление преди малко, казвам и, че си съгласен с това. Ако стане твърде снобско, се отдалечава от зрителя, било то слушателя, било то каквото и да било, от консуматора. Това, което и до днес ми прави най-огромно впечатление, е как ти водиш кулинарно предаване и как другите водят кулинарни предавания. Това е техен проблем. Това, което аз харесвам. Да, не, това е техен проблем. Така е. Да. Обожавам факта, че е толкова близо до мен. Като за край ще ти го кажа. Ето, ще ти го кажа като човек, който е учил театрална критика или по-скоро се е опитвал да наблюдава определени явления, представления, тенденции, образи, превъплащаване на хора в определени образи, влизането им, излизането им. Телевизията е... Това, което се случва в момента е следваща крачка. Да.
Ай, по-старите колеги биха заявили разруха, биха казали на това, което е в момента. Аз просто смятам, че това е следващата крачка. Но понеже аз съм част, както разбра я от миналия свят, нали, стана дума за него, и въобще се срамувам да го кажа. Аз съм така традиционалист, много консервативен в някои отношения. Мога да кажа, че като критик винаги съм си, не бих казал налагал, но опитвайки се да се самоанализирам. Да. Защото това е малко сложно е човек да се самонаблюдава, да си бъде режисьор, оператор и критик и всичко останало. Да си давам сметка, че това се и тренира, но това е и въпрос на освобождаване от комплекси. Ето, някои от моите по-млади шеф колеги имат много комплекси. Аз понеже нямам такива комплекси, поне в тази област, мога да кажа, че когато човек е себе си, това е може би най-верният път към зрителя. Това, че тяхното себе си не е интересно на зрителите и те трябва да играят някаква роля, за да бъдат интересни, е най-големият им проблем. Ти ме харесваш, ето като критик, ще ти кажа, просто защото е интересно това, което съм самият аз. Така е. А това съм аз. Аз не играя на човек, който обича да яде, който обича да пътува или да сяда на приятели, да дига чаши или да прави ликьори или да готви и да споделя. Всичко това усети тънката разлика, нали? Всичко това си ти, нали? Напирам за тънките разлики. Оти. Здраве на всички. Много изключително удоволствие. На здраве. Желая успех на вашата медия. Да но стигне до сърцата на тези, които са готови да я пуснат там. Еми и ние го, правиме по както това ще с душите. Служебна вишновка от сега. Искам да знаеш и те умолявам, когато имаш възможност да кажеш нещо формалително, кажи го. Толкова аз мислих, че когато имаш възможност да носиш по една бутилка, мислиш, че ще кажеш. Не, няма да носиш, защото аз ще гледам да се снабда с останалите. Доколко цифри са това? 0-0, значи има поне още. Уважаеми любители на ликьорите, внимавайте, защото това е като Мъск, който изкупува биткоин. Да, сега ще купа цялата тази вишновка. Тя не е вишновка. И ще се оправяте. Благодаря, че ми беше на гости. Целувки на всички. Трябва да кажем сега на нашите хора, пичове, няма нищо по-истинско от това да бъдете себе си. Както каза Ути, ако другите около вас не са, то си е техен проблем. Бъдете живи, бъдете здрави, бъдете меракли, така както той мераклийски си е направил от тигана, тенджерата и си ги транспортира като с влакове. Мераклийски да готват, мераклийски да носят усмивки на хората и ми направи много хубаво впечатление как 100 пъти каза, че храната е усмивка. Това беше страхотно. Благодаря ти. На здраве да си го допиеме това нещо и да ходиме да взимаме децата. Точно така. Ние отиваме да взимаме децата. Абонирайте се за канала. На гости ми беше Ути Бачваров. Благодаря ти, Ути.